Здравейте, потоптени, това съм Геймър ВГ, в момента цъкаме Майнкрафт. Знаете аз кой съм? Да. Нали? Няма да се каже името. И да направих първото английски видео. Не съжалявам, ако лаги в момента спустите в 20%. В този мап е доста голям, играе с Optifine. Да, тук ще станат 35. Но нищо, иначе не ми лагва. Да, с Optifine. Да. Сега идвам. И отворих това. Някой ме бие. О май гад. Нищо. Умря ли? Не. Някой ме бие с Iron. Аз тук търся това че. Ще ме килне. Аз тук намерих една библиотека. Но го умря. Човек с Iron ме уби. Аз ще се телепортирам до тебе. Добре, имам Diamond меч и един Diamond. Добре, ти играй, не излизай. Аз ще ти помагам. Оп, тук има капан. Намерих капан, ако мога да го скачам. Добре, енамито, сега ида. Чух звук. Сега. Да бе, той е хакер, как му би така? Вътре си. Кой убиха ли? Някакъв ми уби с ръка. Добре, да влизаме на друг. На последното. Влизай. Не мога, аз така влизнах. Влязох. Ако правя така, кой ще стане? Екстремно. Правил се. Да. И сега човек, който да ми направи интро. Някой германец ми писал дали искам интро. Аз казах да. Пратих му по скайпа, но все още не приема. След 15 минути. Вие ако искате да направите интро, направите. За 5, 4, 3, 2, 1 започни. О май гад! Бягам колкото мога. Ти нещо взе ли? С меч от дърво. Хищ е добре да знаеш. Аз взех кокъл меч и... О, сега по-добър меч. Сега ще ги килна. Ако има някой... Аз тук виждам някакъв бягал меч. Нека започваме. Има много лоши айтеми. Ти? Ако бия сега... Да бе! Той дори не знае, че съм зад него. Убий. Аз помисли, че те умре. Добре. Търся. Аха! Още един. Да. Бих някакъв! Я! Имаш ли добри идеи за мене? Меч. Имам Diamond меч. Не, итеми, които не ти трябват. Да. Да, имам Golden Chestplate и един Flames Fire Aspect, това от дърво. Добре, ама тук няма чест. Защо са го направили? Аз тук намерих баскетбол място и има чест. Добре, много добре неща. Имам вече Iron Chestplate за тебе, ако те намеря. Добре. Ако имаш и теми, които не ти трябват, ми давай. Сега нямам армор. Аз имам армор. Имам 3 chestplate. Имам само каменен меч. И внимание, има и капани. Гоят.
какъв мап е този мап? Има някой. Добре. Има някой. Омага, отзад мен няма. Омага е! И на мен ми се падат само хакери. И да, хакер. Ще ме гледаш ли? Чувам добре. Ще ме гледаш ли? Да. Ага. Дай да започна на игра. Аз тук се разхождам, нямам никакъв... Запомни. Нещо да Сега една минута. Сякаш ми... чест. И да ме се. Добре. Аз там намерих още един чест. Реали? Не, още не намерих. Имам и Potion Splash. Potion. Добре, искам да почне вече дип мача. След колко минути? След колко минути? Какво след колко минути? Я. 3. Да. Не, Я гейминг. 3 минути. Не мога да те хвана. Нямам храна, трябва ми... Но храна просто. Да започваш 3 минути. Омага. Намерих чест. Виж ме как играе. Не виждам. Я стой. Стоя. И удрей. Напред. Гледай напред. Омага, удрей сега на мене. Отзад. Може... Съжалявам, ако чувате звука на клавиатурата или мишката. Моето много излезе, когато правя видео. Тук сякаш... Добре, това е хубаво. Два минути. 2 минути. И да, вече ще направим много английски видео. Да. Често. Сега страх ме е... Българско видео ще стане... До написах. Аз няма да снимам много български, ще снимам много английски език. Български ще снима... Аз... Моят... Да, сега не се сети за името, как ти беше? После ще видиш в клипа... Боптайка. Боптайка, да. Вие го знаете да мастер. Ти в момента играеш ли? Ти в момента играеш ли? А? Ти в момента играеш ли? Не гледам те. Виж. При рестора се. Ресто. Да. Ресто не. И може да бутам тук това. Странно. Това знаеш ли, че е трап? Да. Няма да можеш да излезе. Добре, какво ще направя тук? Знаех, че има капан, но исках да отворя честа и отворих, но Тук пише трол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 ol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 
при мен или... Трябва да се про. И като тук намерих едно някакво място. Ето. Само ако мога да се скача, ще бъде... Я ще пробвам. Само си харча това. Сърцата. Аз знам. След 30 секунди почва. Няма да ги убия, ама... Аз бех. Изхода ли? Да. Сега нали си на третото място? Третото блокче. Да? Да.